Idziemy. Kesejna. I może. Първо, както сте чували вече често, устойчив икономически растеж. Второ, ускореното реализиране на целта за членство в Европейския съюз и НАТО. Трето, избавяне на България от корупцията. Четвърто, повишена отговорност на всеки, който ще упражнява власт в страната. Пето, стабилно законодателство, съобразено с европейските стандарти. Simeon, Simeon!